Ела се качи при нас, ела. Ела се качи при нас. Айде, ела се качи при нас. Бързо, бързо, бързо. Айде, качвай се. Силай. Тя... Силай. Каката? Дръжи тук, тъй кръм. Иве! Ти как се казваш? Как се казваш ти? Леко само, леко да не паднеш само. Така, леко. Държи като. Третата игра започва. Трета игра. То за 1 лев 3 игри. Иве! Ивито! Ивито! Цялата страна само се обръща. Зайчови! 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 Иве, къде е детето? Сега като свърши мама и ще пуснеш да се влозят пак, значи стотинчетата. Сега я дръж, а не още. Не сега още, чакай да Не, спи. мамо. Не, тя ще вземе.